Според официалната дефиниция, енергията е скаларна физична величина, която характеризира способността на дадена система да променя състоянието си, както и това на заобикалящата я среда. А способност е естествено или придобито предразположение за извършване на определени функции и задачи. Но липсата на обективно съществуваща физическа реалност, позната ни от парадокса на Айнщайн-Подолски-Розен, ни изправя пред въпроса какво е материя. За да има енергия, е необходимо да съществува система, т.е. материя. Но ако тази материя е статична, непроменяема, тя не може да се променя, следователно не е възможно да се характеризира с определена способност. Единствено, ако материята е енергия, това е възможно. Излиза, че материята е енергия, ограничена от енергия, поле. Тогава е естествен и въпроса какво във същността си е енергията. Ако материята или обективната реалност са също енергии, то изпадаме в омагьосания кръг на логичния извод, че енергията е промяна на самата енергия, т.е. на самата себе си. В същото време немският физик Херман фон Хелмхолц установява, че всички форми на енергия са еквивалентни и се превръщат една в друга. При всички тези трансформации самата енергия остава непроменена. Енергията не може да бъде създавана или унищожавана. И това е принцип, известен и като закон за запазване на енергията. Така излиза, че енергията е всичко и всичко е енергия. Но какво все пак е енергия? За да отговорим на този въпрос, се базираме на експеримента на група японски физици Масаки Сано и екип в Токийския университет. Те за първи път през 2010 година успяват да превърнат информация в енергия. Изследването е базирано на теоретичните изчисления на Леос Цилард 1929 година и е публикувано в списание Nature. Доказано по това време на експеримента става преминаване на информация в енергия и обратното. Изследователите успяват да увеличат потенциалната енергия на молекули само чрез информацията за тяхното движение и без да прилагат допълнителна енергия. При това те достигат до един универсален коефициент на трансформиране на информацията в енергия. Един бит информация е равен на 3 по 10 на минус 21 джаула енергия. Това означава, че ако всичко е енергия, то е и информация, т.е. всичко е информационен потенциал. При липса на обективна физическа реалност и материални обекти, информацията представлява знание единствено и само като потенциал. Това е знание в покой, без взаимодействия, характеристики и състояния. Просто потенциал. Или, иначе казано, нищо. Нищо, което е в покой и притежава цялата информация като вероятност. При промяна на този потенциал под каквато и да е форма, следва да се прояви и промени и самата енергия. Самата промяна е вече проявление на материя, време и пространство. Така времето е величина, свързана с параметъра промяна. Колкото по-бърза е промяната, толкова по-бавно тече времето. Колкото по-бавна е промяната, толкова по-бързо тече времето. При покой липсва промяна като цялостен баланс на системата, а времето е безкрайност. Тоест всичко е в мига сега. Във всеки един от случаите се запазва баланса на цялата система. Тогава възниква въпроса кой променя информационния потенциал. Всяка промяна локално се преживява като промени във време, пространство и материя, т.е. като илюзия за свят. На глобално ниво системата остава балансирана в покой с времеви потенциал в мига сега. Това отговаря и на теоремата на Бел, че всички частици
съществуват в мигновена връзка помежду си. Ако частица се променя, в едновремие се променят и всички свързани с нея частици. Така като цяло системата остава балансирана и уравновесена. Мигновената свързаност на частиците означава, че всички промени в тази система се балансират мигновено, т.е. в мига сега. Достига се до извода, че цялата система, всичко съществуващо, е едно неразривно свързано цяло, което е само информация. А информацията представлява налично, неизползваемо знание, което е свързано със свойството да се поражда многообразие от състояния, които да се предават при взаимодействие. Тоест, всеки е източник, избрал дадено състояние, което да преживее като взаимодействие. Така изборът на състояние е това, което променя информационния потенциал. Без потенциал няма съществуване, но изборите на съществуващото са това, което води до промяна в потенциала, който само тогава би могъл да съществува.